Елена Георгиев. Ще прескочим, скажи. По-насам се. По-напред. Благословен е нашият Бог, всякога сега и винаги във веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки сти безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки сти безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки сти безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Пресветай Троица, помилуй нас, Господи, чисти греховете и влади, кукости беззаконията ни, свети и прости, сили немощни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така на земята, на същия ти хляб дай ни днес, прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на длъжниците си, и ни въведи в изкушение, избави от лукавия, защото Твоето царство и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. На Господа, спомни Господи, помни Господи, Боже Вседържител, Създатели на всички видими и невидими твари, който си сътворил небето и земята и морето и всичко, що е в тях, който си събрал водите на едно място, бездната се заключил и сия запечатал със страшното и славно Твое име. Водите си издигнал по-високо от небесата, ти си утвърдил земята върху водите със силата си, ти си раздвоил морето във водата си, строишил главите на змейовите, ти си страшен и кой ще устои пред лицето ти? Погледни, Господи, към това Твое създание и тая вода, и дай благодата на изкуплението и благословението на Йордан. Направи я извор на нетлен и осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили и с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислещите за създанието ти, защото, Господи, призовах чудното и славно и страшно за противниците Твое име. Яви се, Господи, чрез тая вода и да се пресътвори кръщаваният в нея, за да отхвърли ветхия човек, който изтлева от прелъстителни походи, а да се облече в новия, който се обновява в образа на Създателя си, тъй като се срасне с подобието на смъртта ти, чрез кръщението ти да бъде участница и във възкресението ти, като опази дар на Светия Твой Дух и възрасти залога на благодата, да получи наградата на горното призвание, да се причисли към първородните, които са написани на небето. Тебе, нашия Господи Бог и Исус Христос, защото на Тебе подобава слава, мощ, чест и поклонение, заедно с безначалния Твой Отец, Пресвети и благия Тройц Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Може да малко така да свалите шапчетата, малко така. Да, там идете на масичка. Да, може. Съблечете, то не е толкова. Само майка е така. Знам точно. Трябва да бъдете. За къпане на детенция. Кръщава сърдината. Сега се разсърди малко. Отче, може да го заснема. Само така пак го наведете да го скажи по тази си пъти. Нямаш грижи. Наведи го те на... Ще да дойде казанчето. Сега, ала тук, ти момченце. Е така, остане. Кръщава се. Да, си. Добре. Какво е да застане? По-удобно за всички. Печат дара Духа Святаго. Печат дара Духа Святаго. Нищо няма.
Тя даже ще стои така. Чатара Духа Света. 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 Днеска става християнка. Да ходи по стъпките на твоето задължение. Тук е малко тялото така. Трябваше там малко по-нагоре. Ето. Готово. Сега плугите с него. Чакай, чакай. Ай, може ли? Има. Завие така хубаво. Апостол Павел. Слава Тебе, Боже, слава Тебе. В онова време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал и Исус. И като ги видяха, поклониха му се. Някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всички дни до свършникът на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. По молитвите на всички Твои свети, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Ти си уми, ти се кръсти, ти си омаза, ти си освети в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Тая китка цвети специално за нея, ти си ме да шибиш. Кръстник, честито, да си жив и здрав. От днес нататък ти ставаш духовен баща и трябва да помагаш на родителите в техните грижи и нужди, когато виждаш, че те нямат много достатъчно време да водят детето си в Божия храм. Ти като духовен татко трябва да носиш детето в Божия храм, да го увеждаш по-нататъчното му растение на духовен живот и по този начин да възпитаваш нейните по-нататъчни дела. Честито на родителите. Здрав да си. Дечиците ще минете, ще поздравите по същия начин. Кръстника първо, после родителите. Ще ви чистите нещо хубаво. Айде. Кръстник, кръстито. Честито. Да си И на Грецела пожелайте нещо на Грецела. Нещо хубаво. Тя да изжива здраво, да порасти като вас. Грецела да се жива и здрава Да порасти като нас. и много да не се разболяваш. Добре. Тя се напълни очите, че тя готова. Айде. Айде, защото ще поливаш. Тук с тази ръчка. Държи един край. Нещо, че паднала вода. Държи един край. Ти можеш ли да го направиш? Е така сами. Айде. Ясно ли съм?
Така се продигли малко главата да го заснема и него. Жив и здрав. Кой ти си помага в духовния живот? Как полил пък кърпата усили? Нищо няма. Там, че ти на вечка ще пинеш? Той е с кола. Как ще караш ще стигне? Че малко забравих, как се обличат децата. Да, таткото отваря бомбоните, черпи кръстника първо. После майката черпи. Чакай, ще немножко. Дайте една отвори. Ето, че ба. Кръстници. Заповядай. Още живи и здраве. Майката. Заповядай. Така, очето. Оче, заповядай. Да се живи тук. Айва, Танча. Заповядай. Живи ти здраве си. Яря, не дай иконка. Малата цяло. Света пет. Добре. Чакай ли, чакай да те правим красива. Да бъде жива и здрава, да изжива и здраво името и специален поздрав за нейните кръстници Георги и Михаела, като ви каним на дансинг, разбира се. Не можем аз и ти да бъдем добра, но ще бъде, ще се видим в рая. Знам, че не обичаш и обичам те и аз. Ще се видим в рая.
că съм слабо така по-голямо пътя, дай да не го задълбочаваме, да минем към същество. Нали знаеш за кой сме се събрали така и т.н. нататък. Нека да поздравим за кръщелницата, баща, майка и т.н. На здраве първоначално кажем на всички. Така, дай да видим сега, кой ще дари кръстника да дореже? Да видим първоначално към кръст. Малко така, тук. Айде, баща чака. Така. Така. Кръстника дарява кръщелника. Са? Нали кръщелник? Евро. А? Евро. Малко семейство с стоя. Ето, господа, само надявай смо ръкопляскайте и днем. Хайде! Така. Тук на подкръстници, думи. Как? Сестрата на кръстника 40 лева даря. Да заезжай здраво решение. Моля, сега, дядо, баба. Ай, подкръст! Дай ли им хора ще дадим? Намали малко, намали малко там. Аз взем, той басна малко басна. Дай ли им по-само подкръстни сега? 3000 евро. 3000 евро? Стари пари. Стари пари, 3000 евро да я подкръстника. Опа, хвана така. Сега, моля така, бабата, дядото, А бабата дядото да ги познава. Няма баба, дядото. Бабата и дядото! Ема! Кой му бajно? Дядото на внучката даря 100 лева. Ето така. И 5 лева за Гурчу за кръстника. Гурчу! От дядо Филип 50 лева и Гурчу за Велико. Ай, няма! Айде, Гурчу! Музика! Ай, Велико! Гурчу! Сега, продължаем и... Айде, батковане! Бъркай се да Бог и след валя! От Чичи Гечо соло 20 лева! Батковане, чакам да се обади той. Братчеда Иван, 40 лева. 40 лева и един подарък за малката кръщелница. Браво! Ръкопляскайте ли? Че пъти отрелвам. Мълчука. Але тя му се мъна. Бабаната! 30 лева на бабаната. Дян къде е, Дян? Има един подарък специално за Дян, за Митка. Моля, Дяне, за порядка, бе. Као? Хайде, ната чак хората са на се зръба. 5 лева за Гурчу, чека. Да се изпълня. Бързо музика. Хайде! Гурчу! Сега се от комплекса 25 лева. 5 лева за майката и бащата на кръщелницата. Един хубавки чек. Дучо. Иначе ме дава. Благодаря, браво. От семейство на бай Санио Зидара, мазълката 50 лева за даряче.
надолу соло си и 15 лева. Соло, момчето. Браво! Ръкопляскайте! На Иван Дончев 20 лева. Дан Чичито, дава 50 лева. Днес каза Горчилов. Иван Чичито, предимно Иванета знае, че она браче, знаеш, те обижава. Да, 50 лева, къде са. И 10 лева за Горчилов, за кръстника и кръстничката. Марина ти! Ръкопляскайте! Дойде Господа, символости, имателите, дойдете до Иван Бенза, Иван Бенза връжа, Иван Нафта, моля. Вие трябва да играе Диана и Митка Чек. Така, Иван Бенза, да, 25 да разбереш да рева. Съжалстве, 5 лева да играе Диана и Митка Чек. С коня. Коня! Карвай ми коня! Понима готов! Благодаря! Моля следващите и ги пойдем, бе. Така. Васко Зета на колеса пона, да, 30 лева. Момент. И 2 лева за викача. Браво на Васко! Ръкопляскайте! Ай, си ги предава. Моля, следващите. Ракова имата! Люковучията! 30 лева! Ръкопляскайте, бе! Моля, следващи! Само не! Ангел! Ангел! Най-върховният майстор! Заварки! Зигари! Оке! 30 лева! Разчелца! 10 лева дава за бащата и майката с коня! Иде, Заварки! Яла! Сега, много се извинявам, обаче получса една специална поръчка. Пенко, баш си дава падо! Иска да играе с Веско и Динки Джек и после чал дали, да, 10 лева да играе с Слава и Динки Джек, после чал дали и тебе да покончава, дали. Музика! Моля, дай спробата, бе. И още 20 лева да дава, Пейко Зидара. Моля, следващи. Кой стива? Чарли Зидара, той е Зидара Шарна грешка. Чарли Минора, 20 лева, страна 30 лева. Ти да имаш Ивчек. И фактически ста
Да, така. Да, 20 лева черни винера и 10 лева кръстика един кичек. Моля, музика! Кръщон. Тирса, деса, кичек, парка и чилил. И забавя. Газ! Добре? Всичко! Писеля, бе, ръкопка сме бия! Писеля! Братчето стужа! Братчето сторичата! 25 лева на бравачета! Добре съм ги, бе! Айде, не съм там! Пъта, айде, къпай на ревели. Айде! Айде, къпай на ревели, айде, къпай на айде, смака в води. Слабо го даваш, кай навън. Айде, да бъдете този. Къпай! Види къде иде. Стига, да, коментара. Коментара. Браво, познай се. И Горчука, мага за Жилко Горчука. Да се пали веднага. Горчуко, леле ме та. Айде, Велико. Айде, че няма време хората бързат. Браво. Моля се. Айде. Няма жало, бе. Айде, бе. Виж хората едно да ме огробят, ма. Айде, дай шукова там 30 лева. И кода, айде. И ми подаряка, браво. Айде, господина, много добре. Айде. Ти. Който купеше, безвирно. Да, така. Занесал бе, помидор, 30 лева, браво, чето. Баш минералната, Борко! И 10 лева за Велико, чикото. Един гибек да бъде. 10 лева за Велико, чикото, един гибек. Бързо!
въпрос за Димо, още 25 лева. Ако кажете ли? Те предварят да е заключени и 25 лева за обажа. Хора ми? Моля се до... Така, има пак специална поръчка, не, Яни, има специална поръчка, един стол вземи, стол, възмо. Чек на стар. Да, банан, дай са това да ги.